sem problema. Jornal Dor. Ouço-me atenção que vai-te dar aquela teste de mãozinha. Адреналина на сливите де. Back to the Unity Day 15 за пръв път ни покани, съм много се гордим. Чакаме за това, не знам колко време. Благодарим на Елена Балтас. Благодарим на всички замесени. На всички опачи! А сега малко ще психиата мен. Който не е чул, просто да слуша за малко да го отбера. Свестите момичета са вече не и че.